Велико Търновец кандидатства за рекордите на Гинес с проект на мини-къща тип капсула. Боян Иванов твърди, че къщата е нискоенергийна, а материалите и технологиите, от които е направена, екологични. Лесна, бърза, удобна, евтина е според Боян Иванов мини-къщата, с чието проект той кандидатства за Гинес. Това, с което кандидатстваме, е най-малката къща в света. Ние сме изпратили документи до Гинес. В нея има баня, туалетна и, нали, спално ниво. Той е над тези двете, банята и туалетната, качва се по стълбички. Тя е още в проект, не е изградена. Технологията и материалите са екологични, а дървесината, която се използва, е от бързо растящи дървета. Основно къщите се изграждат от ОСБ плоскости, които са в тип панел, съчетани с стереопор, каменна вата или друг изолационен материал, като това представлява само панела, а има конструкция, която се залага в изрезите на панелите, която е дървена конструкция в зависимост от дебелината, на която е направена изолацията. Първите мини къщи се появяват в Япония и Китай. Идеята е отдавна разработена от японците, по принцип тя е внедрена в Япония и в Китай в последствие. Те правят поради тяхното малко пространство там в тяхните градове, те са много населени, и правят капсул хотели. Липсата на бетон и тухли ги причислява към немонолитни постройки. Постройката на една такава сип къща излиза около 40% по-евтино от построяването на монолитна къща, тъй като се спестява, освен време, спестява се от механизация на строителството, от мокрия процес. Боян смята, че къщичките са удобни за временен престой. Според него биха послужили и за социално настаняване.